Ако се чудите къде съм тръгнал тази сутрин с тези инструменти, то не е на риба, но пак на някакво такова водохоби. Вчера, докато се прибирах към Банско, забелязах, че дърветата са доста пожълтяли на входа, тополите. От доста години ги чакам да ги хвана така, защото винаги застудява, пожълтяват, после вали 1-2 седмици и всичко изчезва. Тази година голям късмет, даже и с снега имаме късмет, защото заваля в началото на октомври сняг и планината така доста добре побеля. И сега е супер фон, така че отивам да направим някакъв кадър. 6:30 е, до изгрева пише, че има 1 час, но е хубаво да сме поне половин час по-рано там. 3 градуса е, дано земята е леко твърда, че там трябва да се нагази малко в нивите. Стигнахме. Това е локацията. Тополите се виждат съвсем леко на телефона. Дългите фарове не са достатъчно дълги да ги осветим, но след малко ще стане красота, предполагам. Има много добра видимост, няма облаци, въпреки че по прогноза даваха да се развали времето. И аз точно за това реших да дойда по-бързо, за да може да хвана хубавото време преди да е завалял дъжда и да е свалил всичките листя на земята. Изгрева взе да се показва, затова е хубаво да побързам с изваждането на техниката, защото скоро ще е, даже вече мисля, че е готово за снимки. Така. Тръгваме. Ще облеча раничката. Чуях се кой обектив да си взема. Имам един от 28 до 300 мм, но този обектив не е толкова твърд и затова реших да си взема 105 мм обектива, който е един от най-острите обективи, но с него трябва да се походи. Ето сега ще тестваме тук Тодорка да видим с тополите как ще стане. Ето кадъра, ако се чуете как изглежда през телефона. Той е добър и за широк обектив. Имам в раницата, така че ще пробваме един кадър с него по-после. Даже знаете ли какво? Ще вставя тук с мен. Така и така, телефона си носи едно стативче. Даже нека да сме Нека направим някакъв кадър, ето така. Добре. Хоризонтът е крив, но кой гледа? Забравих да изключа VR на обектива. Това е един съвет за фотографите. Когато имате VR и снимате от статив, е добре да го изключите, защото понякога кадрите не стават добри. Статива достатъчно балансира. Мисля, че става някакъв невероятен кадър. Боже, нали това е късмет? Късмета на начинаещия, както се казва, въпреки че се занимавам с фотография от 15 години. Сега снимам една панорама, въпреки че ще трябва да обърна статива на обратно, ако искам да хвана. Дори само заради тази снимка мисля, че си заслужава идването и ставането раното. Аз помежду другото трябва да карам един юнак и на детска градина, така че трябва да побързам, но все пак ще изчакам изгрева. Направих няколко кадъра на сегашното настроение, което не е никак лошо, но все пак ще изчакам и върховете да бъдат огряни от слънцето. Даже има и лека мъгла по планината, просто невероятно. Залипсва ми ставането рано. По-рано доста ходех, но с малко дете така доста време бях прекъснал, може би 2 години, нямаше как да ставам рано и да обикалям по планината и наляво надясно. Но сега мисля да започна отново. Ето, нека ви покажа как изглежда за сега кадъра, камерата. Трябва да направя може би една снимка с телефона, за да видим после едно сравнение. Да видите защо всъщност е хубаво да се носи 2 кг фототехника вместо 300 грама телефон. Разбира се, ако не ви е за социалните мрежи телефона вече е напълно достатъчен. Май ще се наложи да сложи широки обектив, защото и на телефона ми харесва как изглежда. Хваща се всичко.
Вече си е за ръкавици. Направо ми измръзна ръката на статива. Сега Тодорка малко се скри в мъгла. Нека направим тук един кадър. И така, мисля, че твърде рано се поканих с късмета на начинаещия и се оказа, че всъщност група облаци така доста добре запречиха Тодорка. И сега ще изчакам. Въпросът е, че изгревате всеки момент. Така като гледам как се движат, може би поне ще им трябва 15 минути да се изчистят. И така, може би утре пак ще трябва да се дойде, което разбира се не е проблем. Добре, че поне си взех филтъра за обектива, поляризиращият филтър, защото с есента стават уникални кадри с него. Мисля, че ще започна да правя такива сутрешни фотопоходи. Ако ви е интересно, пишете в коментарите. Тъй като облаците не се разминават, знаете ли какво ще направим? Аз ще се проверя, защото звъня на жена ми, телефонът е изключен. Аз си спомням, че вчера ме питаше къде е зарядното. И имам някакво предчувствие, че ще се успеем за детска градина. А остава още 40 минути. Затова ще избързам и ще се върна след детска градина. Тогава може би облаците ще са се разсеяли. Разбира се, ще сме изпуснали розовите върхове. Но пък тополите ще са огряти от слънцето. И също така може да се получи много готин кадър. Все пак имам още малко буфер. Може да изчакам още малко. И ще се справим и с детската градина и с снимките. Но трябва да погледна и прогнозата, да не стане пък утре да има друга изненада. Отивам да видя една по-добра позиция, защото така както бях застанал, имаше точно един процеп при върха, ми се иска предният фон да бъде тополи точно пред върха. Така мисля, че е добре. Да, така ще бъде. Ето да видите как изглеждат нещата на телефона. Нека пробваме няколко кадъра и да се надяваме тези първи лъчи най-после да се покажат. Тази година наистина късмета е доста добър. Задържаха се листята, снега заваля доста рано, което е предпоставка за хубави кадри. Ще е добре да се разходя малко и на предел някъде, защото и там е доста красиво, въпреки че там все още има какво да се желае от към пожълтяване, но с дрона може да станат някакви готини кадри. Преди години съм снимал доста там и знам добри локации, но тогава дрона беше с много лошо качество. Сега имам по-добър дрон, който може би ще станат по-добри снимки. 48 мегапиксела мисля, че беше, но разбира се не може да се сравняват с мегапикселите на фотоапарата. И за самото преживяване си заслужава да се отида и най-вече за видео, защото вече видеосъдържанието отдавна е цар. Забравих си кафето в колата. Щеше да е добре да се изтопля ръцете поне с него, ако не друго. Току-що ми се обади Слави, че е станала. Телефона наистина е бил паднал, но сега се оправят за детска градина, така че това ми дава още 10 минути да почакам. Да видим дали заветните лъчи ще огреят планината или няма да е днес. Не мога добре да видя на изток дали небето е чисто, но ми се струва чисто, което означава, че слънцето би трябвало да се покаже и да огрее планината. Вече имаме леко порозовяване. Значи изпуснали сме ярките цветове, но все пак има нещо. Така че нека да направим няколко кадъра. Мисля, че е добре планината сега за снимки. Изчаквам още секунди, за да направя кадъри с фотоапарата. Искам така по-голяма площ от планината да бъде осветена. Въпреки че с показването на слънцето яркостта на цветовете намаляват малко. Но ще рискувам. Даже хванахме една гарга в кадъра. Няколко съвета за някой начинаещ фотограф, ако има. Ако иска да снима сутрин, какво му трябва? Трябва му статив. Задължително се изключат всички стабилизиращи настройки на обектив и на фотоапарат, ако има. Много добра идея е да има поляризиращ филтър, защото така се получават доста по-наситени цветове в снимката. И другото е мотивация, рано ставане и доста ходене. Реших да сложа и широки обектив 14-24, но за да се получи кадър с него трябва да се приближа доста до дърветата.
А и все пак няма да е това, което искам. Тук позицията си е за около 100 мм обектив. Хващат се добре дърветата, хваща се добре и планината, изпълва целият кадър. Чакайте да видите каква красота е с прелитащите птици. След детска градина мога пак да се отбия да видя какво се е променило, защото ми се искаше да направя и кадър с осветените дървета, но това ще може би след час-два някъде. Но си заслужава, все пак такава есен се чака доста време, такъв късмет, защото на тополите листята падат доста бързо всъщност. Особено когато са в подножието на планината и ги духа доста силен вятър. Така че разминаме. Ако бях взел Лео с мен, сега щеше да е мега щастлив. Да видим трактор. Оказа се, че дърветата започнаха да пожълтяват доста по-рано, отколкото очаквах, и може би ще изчакам малко, въпреки че времето доста напредна за детската градина. Дали си заслужава жертвата да закъснеем малко, не знам. Кадрите започнаха да стават готини. И ще се видим от студиото, където ще обработвам кадрите. Мисля, че се получиха доста добри снимки, докато не се види всичко на по-голям екран, няма как да преценя. Въпреки че на 90% съм сигурен, че ще бъдат достойни дори за принт. Така че може да ги видите и в галерията ни, и то доста скоро. Чао от локацията. Готови ли сме за детска? Да! Супер! Вече сме в офиса и съм заредил в Photoshop кадрите. Погледнах ги, получили се някои кадри и сега ще ви покажа кой избрах да обработя. Мисля, че ще има няколко кадъра, като направих една панорама, но този кадър, който сега ще ви покажа, ми стана любимия. Мисля, че от него ще направя фотография, която ще направя на платно и ще ви покажа процеса. След като обработих фотографията и резултатът ми хареса, принтирам на 12 цветният ни професионален принтер. След това отивам в студиото и започвам да опъвам фотографията на платно. Смятам да си я закача в ателието, за да може да ми носи есенно настроение, поне докато не дойде зимата, която така дълго очакваме вече. А съвсем скоро смятам да отворя ателието и за посетители, така че очаквайте, ще обявя кога и може да дойдете да ги разгледате на живо. От тогава фотографиите може да разгледате в галерията ни в град Банско на адрес площад Никола Вапцаров 8. Това е точно на център на Банско, зад фонтаните, при заведение Канчето. В галерията, освен фотографиите, може да видите и всичките картини на Славей Каладжова, които също си заслужават да бъдат видяни. Така че заповядайте. А ако нямате път към Банско, разбира се, може да разгледате всички тези неща и в сайтът ни artidea.bg.